И здравейте хора, днес ще ви играме Geometry Dash Lite, просто защото не ми се дадат пари за истинската игра. Вече мога да се я стигля от някаква рандом сайт, ама пак не искам да се я тегля. Да, добре, нека започваме. Днес видео ще се опитваме да минаваме Finger Dash. Само да кажа, много съм слаб. И да. Между другото хора, това ще ми е второто едитнато видео. Първото също беше днес. А пък второто също ще е днес. Обработвах го половин час. И сигурно и него ще го обработвам половин час. Но не знам. Това може и да е малко по-дълго, просто защото другото видео е само 8 минути. И да. Тук може би ще отнеме към... Кого лъжа, бе, човек? Миналото видео го обработвах 20 минути максимум. Не, къде 20? 15 минути максимум съм го обработвал миналото видео. Но това със сигурност ще отнеме повече време, защото искам да е по-добре, нали, обработката. Не просто да добавям някакви емоджита и да... Абе, който не е гледал първото едитнато видео, да ходи да го гледа в канала ми. Забравяй да натисна, за да скоча. А докато се опитвам да мина това ниво и постоянно забравям да натисна, може да ме последвате в YouTube, както и в TikTok. Някъде ще си оставя TikTok-а. Или поне ще се опитам да го поставя някъде. Само искам да кажа нещо и то е, че в два от профилите ми набаннаха до 2031 да не мога да правя лайвчета. Не знам защо. Ама пичовете така са... Ей, чио! Аз се осъзнах, че успях да го мина и стигнах 50%. Добре, както и да е. Да. Нали, клипчета има, но в как да го кажа, не е развития профил, но оттам също не съм качвал отдавна, просто нямам идеи какво да качвам, брато. Между TikTok-а ми, само да кажа, е абсолютно същия като името ми в YouTube. Буквално 1:1. Ама като кажа 1:1, верно 1:1. И да. И тази част тук ми изглежда най-трудна, просто защото има прекалено много такива да натискаш и то наистина бързо. И да. Не ми хареса само на това, че не пише колко минути е видеото. Но да, както и да е. Ако е повече от 15 минути, ще трябва да го записвам наново. И ще трябва да дрънкам други простоти. Но да, дано не е такова. Ако ми омръзне това ниво, не че някога ми е омръзвал, това ниво е най-доброто в тая игра. И пак забравих да натисна. И пак казвам, хора, може да ме последвате в социалните мрежи. Докато се мъча да мина това тъпо ниво. Дори не знам как са решили да добавят това ниво. Нали, в Lite, Geometry Dash Lite. Защото Dash го няма. Не знам защо. Тази игра не знам от кога не е имала апдейти.
Теди, аз много рядко я играя, но все пак. Така. Не го задържах достатъчно. Добре. Хора, ще се откажа накрая. Че звикам. Аре, ще пробваме това. Директно поддях. Не, баца. Никакъв шанс. И това значи е лесно, щом съм го минал на 64%. Да, много е лесно. Само малко умрях. Ма стои като съм го минавал. Добре. What? Тук може да съм продължакът праси, ама... стига, бе, човек. Така. Хора, май ще преминаваме пак към Finger Dash. Не знам как това е най-трудното ниво в тая игра. Мисля, че е най-трудното, не знам. Не съм гледал дали има повече от 12 звезди. Така. Малко спрях да дръмкам глупости. Което мисля, че е добре. Аре, стига, бе, бро. Искам да го мина това на малко повече проценти. Хора, ще има втора част. А до тази втора част. За да има втора част, абонирайте се, лайкнете и от мен. Бай-бай.